Последната българска подводница, наречена Слава, се намира на кея във военноморската база във Варна. Тя е построена през 1959 година в СССР и е била част от българския военноморски флот до 2011 година. Подводницата Слава е един от най-значимите музеен експонати в България. Тя е построена в СССР през 1959 година и е спусната на вода на 27 септември същата година. Подводницата е проектирана по проект 633 и е класифицирана като тип Ромео 2. Основни характеристики: дължина 76 метра, ширина 7 метра, газене 6 метра, максимална дълбочина на потапяне 300 метра, скорост надводна 15,3 възела, скорост подводна 13,2 възела, екипаж 54 души, въоръжение 6 торпедни апарата на носа и 2 на кърмата. Подводницата е въоръжена с торпеди и е използвана активно в българския военноморски флот до края на 2010 година. През 1989 година е обявена за подводна лодка първенец на ВМС. През ноември 2011 година е извадена от експлоатация и дарена на община Варна. През август 2020 година подводницата е превърната в музей и се намира в град Белослав, в близост до музея на стъклото. Интересни неща за музея на подводница Слава. Някои от най-интересните неща, които можете да видите и изпитате, исторически експонати. Подводницата Слава е последният запазен образец на подводен кораб, служил в българския военен флот. Музей на стъклото. Музеят на подводницата се намира в близост до музея на стъклото, където можете да видите великолепни изделия от стъкло и да научите повече за историята на стъклото в България. В музея има интерактивни експозиции, които помагат посетителите да се почувстват като част от екипажа на подводницата и да научат повече за живота на моряците, исторически фотографии и документи. Музеят предлага богат архив с фотографии и документи, които показват историята на подводницата и екипажа и Музеят организира различни посетителски програми и турове, които включват лекции и демонстрации за живота на подводницата и българския военноморски флот. Ако искаш да посетиш подводницата, можеш да използваш фериботната връзка за пешеходци и автомобили. Музеят е отворен за посещение от вторник до събота от 10 до 15 часа, а цените ги проверете онлайн. Снимките на подводницата са само отвън и не е редно да снимам музеен експонат, както и да го предоставям публично. За това, който желае и има възможност, нека посети музея. Надявам се, че ви е било интересно и забавно.